Ще си говорим за Minstack. Аз се казвам Борис Имандов, съм продуктов менеджер в House Group. Не знам дали сте чували за тази компания, надявам се сте чували. За какво ще си говорим? Всъщност ще се опитам да обясня какво е Mean, защо Minstack всъщност е много готин и много полезен за работа. Няколко демота, ще се опитам да правя живи демота, надявам се, че ще тръгнат както трябва. После ще ви покажа как ние използваме Mean в нашата работа и в разработката на нашите приложения и продукти и съответно би трябвало да има и да остане време за въпроси. Така, преди да започнем да обяснявам какво е Mean, ще направя една много кратка визитка. Аз отговарям за VRE Application Software Development Kit в House Group. Това е един продукт, който е разработен на много езици за програмиране. Пишем много често на C, C++, .NET, Java, Python, естествено JavaScript с Node.js. И също така за един доскоро таен, вече публично таен, най-малкото в тая зала го знаете, продукт, който се нарича VRE Cloud, който позволява да използвате нашия авторски продукт VRE през един много прост браузър. Някой знае ли какво е VRE? Добре, в смисъл 10 човека. Няма лошо. VRE е това. Всички филми, които гледате напоследък са правени с VRE. Това е един софтуер, разработен в българска компания, офисите са ни 2 етажа нагоре. Около 150 човека станахме тук последните една година-две. Това са последните заглавия. Има доста заглавия, които в момента се разработват. Това е всъщност 3D рендерър, който работи в 3D Studio Max, Maya и доста така различни digital content creation tool-ове. Някои неща, които са правени с VRE, Captain America, последния филм The Winter Soldier, уникални сцени, голяма част от тях са рендерни с VRE. Това, както казах, е визитка. Няма нищо общо с Minstack. Само казвам какво правим ние. С малко ще видите как пък Minstack го увъртаме, го филтрираме и го вкарваме в самия VRE. Автомобилна индустрия. Почти всички големи автомобилни компании работят с VRE. Рекламна индустрия. Уникална картинка, много готова. И за десктоп стая, не само. Се отпечаташ. Да се го хапнеш това е. Тук една компания дали купиха наскоро за 3 милиарда долара. Ползва, да. Тази компания, която купи тази компания за 3 милиарда долара, също ползва VRE тайно. Никой не знае обаче. Казва се Apple. Пак рекламна индустрия. Това не е снимка, това е рендене. И е рендерно с VRE, естествено. В смисъл. Като кажа рендене, VRE. Рендене, VRE. Повтарям. Рекламна индустрия. Също много готово нещо. Това не е снимка. Това е рендер. И така това мога повторя много пъти. Сложих доста картинки, защото се чуих коя да махна. Съжалявам, ще занимавам малко с картинки. Архитектурна индустрия, общо взето навсякъде, където човек се озърта или изобщо погледне нещо, което е компютърно визуализирано, пък това напоследък всичко е компютърно визуализирано, се прави с VRE. И тъй като гледахте преди презентацията доста демо Reels, бях пуснал може би 4-5 демо Reels, искам да ви пусна още един, който смятам, че е един от най-готините. Той е от филмовата индустрия. Тези, които гледахте преди това бяха от друга индустрия, т.е. анимации, рекламна индустрия и така нататък. Това е от филмовата индустрия, бих искал да ви го пусна. Ще ви го пусна, ако тръгне. Play! Не мога да го пусна.
Добре, чувате ли сега? Надявам се, че ви е харесало и сега сте се събудили малко от става на дрямка. Let's talk about me. Тоест, сега вече започнем да си говорим малко по-технологично. Какво е mean? Някой ползва ли от вас този стек? Знае ли тая думичка какво представлява? Ръце. 5, 7. Добре. Добре, mean какво е? Първите буквички на 4 технологии. MongoDB като база данни, Express като layer, web layer в Node.js, AngularJS, предполагам, че тук доста хора знаят какво е AngularJS, и Node.js, което е едно от най-готовите неща, които са продуцирани напоследък пред последните 4 години в софтуерната индустрия. Поне според мен. Това не означава, че по принцип е така, но аз смятам така. Всъщност, какво обединяват всичките тези 4 неща? Обединението е едно нещо много съществено. Вие пишете на един език за програмиране с един общ синтаксис. Дали ще сте на браузъра, дали ще сте на сървъра, където е web логиката ви или application логиката ви, или ще се бъдете в базата данни, където е MongoDB. MongoDB също използва JavaScript като език. Всъщност, това не ви прилича нещо. Това е the holy grail of web programming. Един и същи език да го ползвате навсякъде. Вместо да ползвате SQL с PHP през JavaScript в HTML5 с CSS-ови, не знам си какви глупости, до тук станаха 5 неща, или някакви други езици, има доста, включително .NET, C#, няма значение. Вие от дясно до ляво ползвате JavaScript. Структурите данни, с които работите, всъщност са базирани на JavaScript, което обикновено е JSON. Изключително удобно. Както казах, JavaScript е everywhere. Супер готово. И тъй като JavaScript аз много го обичам като език, значи преди 7 години, когато започнах за първи път да го ползвам, тъй като съм писал на доста други неща преди това, почнах 3 месеца писах, псувах сериозно, извинявам се за думата, защото нямах никаква идея защо кода ми не работи. След това седнах и го научих.
И от тогава пиша на JavaScript. Не искам да погледна нищо друго. Защото JavaScript е супер cool, когато го разбирате. И това е една от препоръките, която ви казвам със сигурност и в края на лекцията така ще се опитам да приключим. Окей. Нека си говорим за MongoDB в малко по-голям детайл. MongoDB някой ползва ли тук? Окей, супер. Значи MongoDB не е най-върховната база данни на света и тя не е MongoDB не е вашето върховно решение и ще замени всички ваши бази данни, които ползвате, обаче MongoDB си има своите преимущества. Както казах, едно от преимуществото е, че всъщност заявките и изобщо данните, които са записани в MongoDB, ги извличате и изобщо филтрирате, създавате с помощта на JavaScript. Това е Open Source Document Database, много важно. Записва JSON обекти. Не е релационна база данни, записва JSON обекти. Всъщност нямате схема и много хора наричат това Dynamic Schema или просто No Schema. Може да запишете всякакъв обект с масиви, всеки JSON обект е записваем в света на MongoDB. Това го прави изключително flexible, изключително удобен за програмиране. Естествено, това носи някои недостатъци. Както казвам, аз показвам в момента някои от готените неща, но има си своите недостатъци. Изключително бърз, пребива всички нормални бази данни, за Postgre няма да говоря там, нали? Те го могат и го правят. Но MongoDB е изключително бърз, писане на C++, естествено, open source е, мога да го погледнете, не че MySQL не е open source и не мога да го погледнете, но тук кода е много стегнат. Освен това, V8, те минаха, преди това си имаха собствен JavaScript интерпретатор, мисля, че версия 2.2 или 2.3 преминаха изцяло на V8, който е Chrome базирания JavaScript интерпретатор. Всъщност той е изпълнител, не е точно интерпретатор. Както казах, ако идвате от света на SQL и отивате в света на NoSQL, две много прости неща, релации, мапинг. Таблиците в света на MongoDB са просто колекшени, а редовете в тези таблици се явяват JSON обекти в тези колекшени. Това е, that's it. Много просто и ясно. Какво ви дава Mongo? Пак набързочко казано, автоматичен шардинг, изключително лесно се конфигурира шардинга и може да се сплитнете една база данни на няколко сървъра, което дига перформанс изключително много готин Flexible Aggregation, може да правите map reduce на JavaScript, нали, както се пишете в Node.js с JavaScript, както се пишете в браузъра JavaScript, може да се пише на JavaScript също сървъра и този код се изпълнява вътре и има map reduce логика. Нали. Другото нещо, което представя Mongo е GridFS. Това е също много готина системка, която представлява файлова система в базата данни. Ако искате може да ползвате, ако искате може да не ползвате. Но е доста бърза и флексибъл и защото данните са ви подредени на едно място, може GridFS да бъде пръснат с помощта на шардинг на много сървъри. Въобще е много приятни неща. Искате ли да видите Mongo? Аз имам на машината си стой тук, това е Mongo. Mongo е 1XZ, 10 мегабайта. Това е, нямате инсталация. Ликва инсталация. Копирате 1XZ и го пускате. Под Windows мога го регистрирате като сервис, под Linux може да си го пустите като TypeScript или изобщо някакъв, нали. Това е цялото нещо. Това е конзолката му и примерно за да си видите базите данни, това са и базите данни, казвате use и в този момент сте в Show Collections, то collection няма, но за да запиша някакви данни, примерно ще направя колекция BBB, ще направя insert и ще направя един запис. That's it. И ако направя db.bbb.find с pretty, бум, записах си го. Това е единственото ново поленце, което виждате, ID към JSON обекта. Нали се вижда достатъчно голямо, да. Което всъщност е ID-то на записа и по този начин може да го търсите, може да правите релации и така нататък. Това е ужасно просто екзампъл, който ви показвам в момента, какво представлява MongoDB отвътре. Съответно може да завъртим един цикъл. Примерно 100 записа искам, само да ви покажа, че всъщност това е JavaScript, а не е нещо различно от JavaScript. И примерно тук ще го направим
плюс и бум. И сега ако направим bbb.find, ето ни елемент JavaScript. Това мина през V8, влезе в engine на MongoDB и това са едни JSON обекти, които аз мога да си ги правя каквото си искам. That's it. Okay. Let's talk about Node.js. Както казах, пак ще питам всъщност. Node.js ползвате ли? Който не ползва да почне да ползва. Какво е Node.js? Open source, естествено, базиран на V8, той е същия V8, който вече го има в Mongo и преди малко го видяхме, същия V8 го има вътре. Всъщност вече говоря за Node.js, бури се, добре. Пак е ужасно малко нещо, 7 мегабайта екзенция, носите си го наляво надясно, бинарно файлче, нали? Под Linux няма инсталация, копиране на файл. Може да си го компилирате от Git репото, той е хостен в GitHub, ако искате. Може да си компилирате latest master, може да си вземете стабилна версия, която е официална стабилна, просто го копирате, това е. Node.js е направен за нетворкинг. Значи това е едно от основните неща, които всъщност го прави изключително ценен и полезен, когато разработвате приложение. Той е направен да бъде използван в мрежови инфраструктури. Да, но има проблем. Node.js е single-threaded. Също когато вие пишете вашия код, който е на JavaScript, ако завъртите един безкрайен цикъл или нещо направите лошо, което отнема доста време в главния тред, целият Node.js, ако това е web сервер, ще спре. Нито ще поема заявки, нито ще обработва заявки, нито може нещо да го направите, освен да го килнете. Нищо не може да направите. Това е един от дефектите. Но този дефект води до доста приятни ефекти. Всъщност Node.js е изключително бърз. Node.js е по дефолт, по архитектура е дизайнът с асинхронни input-output операции. Всичко, което правите вътре е асинхронно. И всъщност вие почти нямате блокиращ код, който трябва да спре за дълго време и нищо друго не може да се прави в главния тред. Вие просто нямате проблем с това нещо. Съответно, deadlock free. Нямате тредове. Повярвайте, писал съм много мултитрейдинг. Тотален хел е. Винаги е хел. Писал, колкото и добре да го напишете, винаги има проблеми. Node.js решава този проблем. Пишете, реално вашия код се изпълнява паралелно. В същото време кодът е доста така, в смисъл елегантен, няма тредове, няма синхронизации между променливи в паметта и така нататък. 1 милион глупости, които могат да възникнат. А всъщност голяма част от input-output операциите се изпълнява с множество тредове скрити от вас. Има полутредове и когато примерно започнете да четете файлове или започнете да обработвате TCP сокети или започнете да обработвате данни, реално по-голяма част от самите съществени операции и чакането за тези операции се извършва в различни тредове. Това е скрито от вас. Вие не занимавате с глупости. Буквален смисъл. Божествено работи. Значи правили сме тестове Node.js Web сервер. Какво представлява? Сега малко ще го покажа всъщност. Ето го. Този Node.js Web сервер. Това е Node.js. В смисъл, ако някой ме пита какво е Node.js и този човек, на който трябва да го обясня, знае какво е JavaScript, това е Node.js. Това е Web сервер. Рекларирам си модула HTTP, създавам Web сервер, вътре имам callback функция, за съжаление мога да побера просто от край до край, нали. Обикновено не пиша по този начин на JavaScript. Имам два параметра, това е request, това е response и хвърлям този string hi към браузъра или към request, няма значение, може да е някакъв application сервер и така нататък. И чакам всъщност започвам да слушам на порт 1337. Това е. Това нещо, това малко сервърче обработва 80 000 заявки в секунда. Да, естествено, че той не прави нищо. Той връща просто един хай. Но това не мога да пусти на никакъв нормален веб сервер. Включително Nginx е доста по-слабо в доста отношение. От Node.js изпипан до най-ниското си ниво. Да. 80 000 заявки. Между другото Google.com връщат 60 000 query-та в секунда. Значи с един Node.js мога да го проксирам цялото. Целият Google. Добре, това е в кавички, смисъл. Да ви покажа колко е готин Node.js. Ползвайте го сега.
Не ми плащат, между другото, просто са кефя. Окей, нека да говорим за Angular. Колко от вас сега, следващия въпрос, колко знаете Angular или са ползвали? Тогава следващото дело ще го прескоча, защото той е за хора, които не знаят по Angular. Но поне ще го разкажа. Какво е Angular? Някой от вас ще го каже сигурно по-добре от мен, но все пак. JavaScript Framework for the Browser, Simple as it gets. Обаче, кое е най-готвеното в целия AngularJS? Създава ви пълен фреймворк, това е full-featured фреймворк, с който много лесно може да създавате така наречените SAP приложения или по-точно Single Application Page. Много добро разделение на кода и данните. Изключително готино. За разлика от други фреймворкси, които няма да споменавам в момента, в които кода ви става тотални спагети, въобще не може да се оправите, нали, кое е данни, кое е код, кое е JavaScript, кое е HTML, кое е темплейт, кое е... Вау! Angular всъщност решава изначално, той разширява таговете в самия HTML5, предполагам за хората, които го знаят това нещо. И по много лесен начин създавате темплейти, имате си код, контролери и така нататък. Всъщност това е модел Vue, whatever го наричат. В смисъл, това е. Това е AngularJS с една хубава картинка. Това са компоненти, building blocks на AngularJS. Всичкото това нещо, когато реквайрните AngularJS файла и различни модули, които са около него, всъщност получавате различни компоненти. Имате Data Binding, MVC, естествено Routing, Testing. Тестинг изключително важно. Най-сетне направиха нещо готино, което може да се тества в браузъра. AngularJS. jQuery, в смисъл, forget about jQuery. В момента, в който пипнеш AngularJS, започваш да правиш един remove на jQuery навсякъде от всичко, което е възможно. И не само на jQuery, включително на Backbone и там. Няма ги споменавам, защото има фенове на тези фреймворци, но пробайте Angular. Контроли, view модели и така нататък, директиви. Two-way data binding. Това е толкова готово нещо. Това е една от малките фреймворкс, които го правят по много елегантен начин. И както каза Пламен, когато му показах презентацията преди малко, каза, не го показвай това демо, защото всички са го гледали. Но аз ще го покажа. Защото може би ще има някой, който не го е гледал. Two-way data binding, какво имам предвид, че вашия Java, когато си правите програма, смятах да пиша на живо код пред вас, обаче няма да има никакво време. Затова ще се отворя, имам си едно пищовче. Го пищовчето. Виждате ли нещо всъщност? Очаквах да го кажете. Сега виждате ли нещо? Горе-долу. Още ли по-голямо да направя? Момент. Синтакс. Не, quiz switch schemes. Не. Default. Is it okay? Добре. Всъщност това е two-way binding-а. Аз смятах да го напиша при вас, обаче това то няма нищо. Това е един HTML, това е един input. За да направите едно приложение Angular-based, просто трябва да require-ните Angular min.js или там някакъв Angular, whatever. След това единственото нещо, което трябва да направите е този таг да си го сложите горе в HTML, все пак оказвате, че това е ангелърско приложение. Тук не влизам в детайли изобщо, само искам да покажа two-way binding-а. И имам един input, който е текст, нищо сложно. И имам един таг, тези тагове всъщност ги интродюса самия Angular, той парсва вашия HTML и започва по по-специален начин да го третира самия браузър. Това е JavaScript променлива, всъщност това е модела, а тук просто извеждам в HTML тази HTML, т.е. value-то на тази JavaScript променлива в самия HTML. И всъщност какво ще стане, ако го пусна цялото това нещо? Това е едно приложение си мъничко на Node, то да, само че ми трябва един Chrome и ако отворим localhost, бум, това е едно експресно приложение и вижте, магия! Аз пиша там, пък той изглежда вдясно. Аз се тера. Аз първи път като видях, вау! И не съм написал един ред JavaScript. Някъде видяхте ли JavaScript? Не. В смисъл, едно малко темплейтче, едно тагче
и стана вау! В този момент всичко се промени. В смисъл, тотална промяна настъпи в начина, по който ти започваш да мислиш към света, към програмирането, към фронт-енд програмирането. Окей, както казах, простото демо беше това. Сега само да изляза от този Exit Presentation, добре. И да се върнем към презентацията, само че не е тази презентацията, не е тази. Добре. Ай така се кефих аз, вижте тези неща правят, направо ми падна горе. Така, това ви го показах вече. И да отиваме към Express.js. Express.js представлява, тъй като това е последния компонент, аз не ги направих както трябваше Express.js на второ място да го разкажа, но ви го разказах последен, за да го разберете, за да видите какъв е смисъл от него, защото не мога да кажа какво е Express без да кажа какво е Node. Смисъл. Така, Express всъщност представлява много лек леер върху стандартните out-of-the-box библиотеки, които има Node, който ви позволява да правите много лесен рутинг. И всъщност много хора казват, че Express е всъщност MVC for Node for the server. Което какво означава това? Нали? Смисъл, там може да си дефинирате рутинга, може да си дефинирате контролери, ако искате вюта, защото той си има template engine, server-side template engine. Много лесно се разширява, много удобен за ползване. Сега ще видите код малко ще ви покажа. Както казах, server-side templating, много готин error handling, изключително удобен за работа. Получавате out of the box неща като body parsing, получавате JSON. Той JSON директно влиза структура във вашия JavaScript, във вашия callback. Не занимавате с глупости, буквално смисъл. Няма глупости. Query параметрите ви идват също като директни JavaScript структури вътре в самия език. Пак не се занимавате с парсване и така нататък. Ето, много лесен за правене на REST APIs. Изключително лесно се правят REST APIs. Това е променливата към експреса, който казвате искам handler get, това е HTTP get, който отговаря на този root, като това тук може да е числце или string или нещо от този род. Нека да кълни тази функция и да подаде request и response, два параметра. И всъщност аз връщам в респонса, това е за самото демо, нищо особено, връщам JSON, той автоматично ще ми го превърне в текст този JSON, ще сложи HTTP header, че това е application JSON, за да може браузърите да го разберат правилно. Това не е HTML, това е JSON. Взимам ID-то, това ID тук, парсното е готово за използване през тази командичка и за принципа на демото, заради симплистото на демото, всъщност използвам един масив, който се намира в паметта в Node.js в момента и извличам някакви данни и ги зашивам на този item. Това е просто. Естествено, тук може обикновено се слага database код. Тоест, тук е място, където вие правите request към базата данни, извършите някакви елементи оттам и го връщате обратно. Окей? И сега обаче ще седна. Имам време. Окей. Ви покажа едно мини демо. Много простичко. Това са ми слайдовете, добре. Така, това е една. Искате ли да почна от начало или да ви показвам код или да пишем код? Не знам, в смисъл едно от двете да си изберете. За хората, които са пипали Node.js за първи път, добре, айде не мога сега, в смисъл как? Създавам се едно празно приложение, което се нарича Test 4. Между другото ползвам WebStorm. Между другото за Node.js е много готово. Имам го за всички платформи. Всъщност Node.js е толкова лекичко, че ви не е необходимо да ползвате каквото и да е IDE. С помощта на npm, което е Node Package Manager, си инсталирате модулите, които са необходими абсолютно автоматично. Просто искам да ви покажа едно приложение, което е абсолютно празно, създадено от нулата. Ето го, какво представлява. Вижда ли се размера? Shift-а горе-долу се вижда.
Това е експрес, тук си дефинирате рутинги, тук си качвате 404, вижте как си го качвате. Сладурско, много приятно. И имате EGS като Server Side Templating, ако искате го ползвате, ако искате не го ползвате, всичко е въпрос на избор ваш. И това е един много прост, ето един рутинг, в който вие сервирате, в случая не сервираме нищо, респонсовите ресурс, няма връзка към база данни, но тук обикновено е кода, където може да върнете някакви данни, които искате да върнете. Ето по този начин са Rendy template, който сте дефинирали. Всъщност този index EGS ще бъде изренден с тази команда и ще бъде върнат обратно в браузъра. Така. Ека се върнем, значи това, което сега ще ви покажа като проектче, който се казва Test 1. Всъщност представлява абсолютно същия код. Единствената разлика е, че съм добавил библиотека, която ми позволява лесната връзка между Node.js. Това е едно database driver, всички езици за програмиране и изобщо среди за платформи за програмиране. Е необходимо да имате database driver, за да се вършите с вашата база данни. В случая аз ползвам Monk, ето е. Всъщност вие можете по много лесен начин, да, и това не го виждате предполагам, да, как да го видите. Ако отидем в това, да, и тук направим npm install monk, бум, и в този момент си инсталирах Monk. Той си носи всичките необходими неща, които са важни. Това е един много малък леер върху самия MongoDB официален Native Database Driver, който по принцип е написан на native код, не на JavaScript. Естествено, що за перформанс. Колкото и да е бърз JavaScript, все още не може да се сравнява с скоростта на един C++ код. Това не е ясно. Всъщност, тъй като Node.js е цяло C++, JavaScript седи само отгоре, върху последния леер и използвате JavaScript, за да оркестрирате различен код, данни и така нататък. Много малка част от кода се изпълнява всъщност в самия JavaScript. Много малка част. Така, нека тук да покажа основната цел. Значи, целта на това приложение е да направим нещо подобно на публична стена, подобна на, примерно, Twitter. Въпреки че ще бъде много далеч от Twitter, но искам да ви покажа колко просто се правят такива работи. Имаме един root, който ние ще го наричаме posts, който ще бъде сервиран от този адрес. И това е целият код. Нека да го пусна още по-голямо. Navigation, Enter Full Screen. Аз съм Full Screen също, това по-голямо. И мога да додигна с... Вижда ли се? Малко по-едро. Благодаря. Така добре ли? Вижда ли се? Какво правим? Това е едно модулче на Node.js, който рекварва експрес библиотеката, дига рутерче вътре и просто дефинираме какво правим в get и какво правим в post. Get ще може да сервира данните, които се намират вътре в базата данни от connection на post. Преди това в кода ви бях показал, че всъщност е тук в главния app.js. Освен, че взимаме Mongo-то, тук се върнах пак на добре бе, font size, editor font. Не е тук обаче. Е тук. Така като ползвате custom 24, не, 27, 28. Нещо няма чуваемост, да, благодаря за допълнима, нали? Това е положението. Какво? Най-готвеният редактор нарича Notepad. Добре, Notepad 2 е това. В смисъл, кой ползва Notepad оригиналния? Нали? Това е първото нещо, което трябва да го си изтри човек от компютъра. Това е Notepad 2. И 300к ли? Да, 300к екзенци. Така. Какво правим тук? След като сме взели връзка към базата данни,
в случая аз на моето лаптопче имам MongoDB, което работи. Единственото, което ушивам на всяка заявка, във всеки request, в request параметър ушивам, просто я подавам на всички останали следващи реквести, които, т.е. рутинги и така нататък, ушивам променлива към DB-то. Това е един начин. Има много начини. Да, ушивам една много готина българска дума, в смисъл, няма обръщате внимание на нашия терминология, предполагам, че ви ползвате същата. Нека се върнем сега към другия код, който беше някъде. Да, аз го изтрих преди малко. Ето го е. Така, какво правим тук? Взимаме от request-а .db, вземи колекшените, вземи всичките, на success, това е промис, което ми го връща, върни резултата към web сервера. That's it. Един ред код. Естествено, това съм направил така за самото демо. Обикновено не е точно само един ред код. Понякога са повече. А какво правим в поста? В поста взимаме референс към collection posts, ето тук в тази променливка, и просто самите данни, вижте, ето тук става готвеното. Вижте ли какво правя? Insert request body. Всъщност нямам никъде данни. JSON-а от браузъра е минал по правилен начин до веб сервера, той пак е JSON. Този JSON, всъщност в бодито ще имам JSON, сега ще покажа и Angular кода, ще отиде в MongoDB. Навсякъде всички данни са JSON. Когато е успешен този запис, ето, извикай тази callback функция, тук всичко става асинхронно и страшно много заявки могат да се случат едновременно. Аз ще върна обратно, като резултат от поста, текущо състояние на този collection обратно. Не смисъл пак заради симплисите на демото. Тоест, реално ще изпълня get. Той get е същия като този. Така. Какво друго има като интерес в цялото това приложение? Това е натаните от 3 въобще ми трябва. Disconnect. Така. И трябва да се направим AngularJS кода. AngularJS кода се намира пак в index.js, само че тук ще го гледате така. Код се вижда. Може би шрифта, ако се смени. Много мразя такива работи. Фонд. Това дали се вижда по-добре? Не става. Мисля, че не съм го пробвал. Къде отиде? Добре, аз ще ви разказвам, вие си представите, че виждате. Сега какво да направя? Свърши ми времето, сори, ама искам да ви го покажа. Така, горе правим, дефинираме тага ng-app и вече тук има едно нещо, което е важно, което е апликация. Значи ние си дефинираме application и малко надолу ще го покажа кой е той. И имаме вече контролер. Пак ушиваме, господи, защо използвам тази дума? Добре, асайнваме, това е една хубава българска дума. Контролера, който се дефинира малко по-надолу към бодито. Имаме една формичка, в тази формичка има input текст, модел, postdata текст. Това тук е JavaScript. Също това е JavaScript променя. На бутончето Submit викаме, използваме ng-click и правим call към функцията sendPost. На този бутон пък взимаме данни, това е refresh бутона. Всъщност тук идва другата магия на AngularJS. Всъщност това е един темплейт, който с помощта на тага ng-repeat върти по всичките постове, като постовете тук са JavaScript данни. Тук няма HTML, няма нищо. Самият темплейт е HTML, самите данни са с JavaScript, всъщност JSON данни. Въртим един цикъл и всъщност извеждаме пак с този темплейтинг, извеждаме на поста текста. Това е нищо повече, простичко. И това е основният JavaScript код. В случая трябва да имам JavaScript код, защото правя заявки към все пак база данни и така нататък. С помощта на HTTP, $HTTP, това какво се нарича, модул на AngularJS, който ни се подава като параметър. Всъщност при изпращане на поста правя пост
с текущите данни, които имам от editbox-а, но никъде не казвам, че ги взимам. Нямам документ, get element by ID, не знам си какво, вземи тези данни, сега ги сложи в една JavaScript, променила са тази JavaScript, променила на парсни, направи на текст, изпрати и така нататък, защото така трябваше да изглежда в jQuery. И не само така, и горния код въобще нямаше да изглежда нормално в jQuery. В случая нямам нищо, аз взимам тези данни, те са там непрекъснато. Angular се грижи данните, които се намират в този input box, всъщност да са в JavaScript. GetData просто прави един request към /posts. Това е нещо, което преди малко видяхте на Node.js, а при инициализиране на този контролер просто взимам текущо състояние на базата данни. Той е тук. Де? Ей! И сега ако направим 1, 2, 3, 4, submit. Това нещо записва в базата данни, защото ето refresh. Даже ако пусна още един браузър към localhost, мога да го пусна всичките почти постати, обаче тъй като може да го напсувате публично, че съм много скапан, реших да не го правя. Пък може и да го направя, не знам. Ето да ви покажа, че всъщност работи. Обаче тук има едно нещо, което липсва. Ето рефреш, нали, появява се. Едно от нещо, което липсва е, че всъщност тези постове не са сортирани правилно, че всъщност няма реал-тайм комуникация примерно между юзерите, защото иначе това е за малко да заприлича на Twitter, анонимен Twitter. Всеки може да поства някакви неща. Буквален смисъл. Как може да подобрим тези неща? Да, има малко време. Нещата се подобряват всъщност, когато отидете във вашия сървър и тук в тези файндове всъщност, когато извличате данните от сървъра, единият начин е да го правите на сървъра, другия начин, който е по-правилен начин, другия начин, когато данните отидат при клиента, да ги филтрирате, сортирате и да ги правите каквото искате. Обаче това не е достатъчно. Няма смисъл да затормозявате браузъра. По-добре си вземете данните в правилен формат. Това нещо става с... Аз мисля, че имах един пищов. Пищова ми е... лимит. Значи дефинирате си един такъв лимит. Слагате го като втори параметър на finder. По същия начин и на този find limit, control S. Това какво казвам към MongoDB? Казвам сортирай ме данните по ID, обърнато на опаки. И също така лимитирай данните, които ще ми върнеш до 20. Не ми трябва повече от 20 поста. Това е някакъв стриминг сервис. И сега ако го пуснем на ново цялото това нещо и отидем в правилния браузър, ако натиснем F5, ето вече са сортирани наопаки. И става бум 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 и освен това ще ми ги лимитира до 20. В смисъл, ето, назад ги отряза. Така, това е много просто, естествено това демо може да се разшири, едно от смислените неща, които могат да се направят. Искам да покажа нещо много готово. Ако отидете в AngularJS кода, който е в index.js и всъщност използвате филтрите, можете много лесно да се филтрирате, примерно post-data, сега се направих и search. Ето сега ще филтрирам всички данни, които се намират в posts.json обекта. Това е всъщност масив от JSON обекти. Ще ги филтрирам с post-data. Post-data е вързана към edit box, към input box. И сега без да рестартирам сървъра, защото това е фронтенд, ако направя F5 и натисна 3, бум, филтрираме абсолютно данните автоматично. Аз занимавам с нищо. Бум, бам, бум. Така. Angular е супер мощен. Това са само повърхностни неща, които ви показвам. Вие сте там, където, т.е. ви трябва да седнете и да се разгледате нещата по по-правилен начин. За съжаление, може би няма да имаме никакво време за V-Ray Cloud. Може би накрая ще говоря за V-Ray Cloud, бла бла бла, това ще го прескоча. И сега нека се върнем към основната част. До тук ви показах някакви много готини работи, поне аз смятам така. Обаче какво правим с стария код или хората, които пишат на ламп? Не, то Ubuntu е окей, нали, Linux се ползва и в момента. Но Apache, MySQL, PHP, WTF... Нали, мога да ви дам само recommendation за това, т.е. препоръки, какво да правите. Първо научете JavaScript. Много е важно.
Мисля, не може да се представите колко е важно. Втора препоръка, научете JavaScript. Ама научете както трябва. Защото само си мислите, че... Какво става? JavaScript-а ми умря. Научете го както трябва. Научете го както трябва, да. Добре, трябва да става фън. Играйте с Node.js, инсталирайте си го и така нататък, пробвайте MongoDB, защото е просто много готово. Измислете си някаква задачка, ако нямате просто какво точно реално да правите и спрете с това jQuery, в смисъл, буквален смисъл. В момента, в който пипнете Angular, ще спрете. И AngularJS, наистина, когато почне го ползвате, ще прекарате доста по-малко време пред компютъра. Друго, много важно. Разберете всяка от тези технологии, всяка компонента, значи как работи самото Mongo, как работи Node.js, за да извлечете максимално от тази технология, трябва да разбирате как те работят, как работят всеки елемент, всеки компонент. И най-готвеното, четете source. Това е изключително полезно нещо. Голяма част от нещата ги пише в source code. Ако се чуете как работи, прочетете source code. В смисъл, много готово. Погледнете какво правят момчетата от Walmart. Това е един еквивалента на Express, нали са Happy. Walmart може би от най-големите ползвачи на Node.js, заедно с примерно PayPal. PayPal минаха наскоро на Node.js. Groupon минаха на Node.js. И още доста компании в момента, и то сериозни компании. Също така обърнете внимание на Polymer. Никой не ми каза да го направя fullscreen. Polymer Project е много готин, пак е Google базиран проект. Той така допълва, различен от AngularJS, обаче е изключително ценен, изключително полезен. Все още е в супер алфа, но има страхотно бъдеще. Там има Shadow DOM, импорт на HTML, едни неща. Идеята е целият web и програмирането в web да го компонентизира до максимална степен. Както на времето, когато ползвахме Delphi, има ли Delphi програмисти? С драг, така и аз ето така, се драгвахме, дропвахме едни компоненти и то вървеше прекрасно и бързо и готово. Целта е някога в web да стане това нещо. Имам още дори препоръки. Не си губете времето. В смисъл, използвайте тези технологии днеска. Защото те ви позволяват да вършите повече, естествено за по-малко време, което е най-ценното изобщо за програмистите и за хората. И прекарайте повече време с приятели и семейство. Много важно. Това е всичко, което имам.